Така! О, тука се вижда. Ужас. И те са пък оттам. О, това са гадните колички! Леле, това са най-гадните колички ever! Това ще бъде много трудно. Не и за мене. Их, брат, оцелихте ме! Монстъре! Арде, арде! Йес! Уу, на косъм! Ейс, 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 ейс! Искам си ейса! Най-вкусното за накрая монстъра! Оцелих го! И презареждах! Аз се качи там, а умря. Най-вляво. Аз съм протектед. О, да. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Падни, бе! Не! Не падна! Ужас! Ого, падна. Гумата. Молта! А, гумата ми. Не. Здравето ми. Не, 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 не. Аз точно това не исках, то пък това точно стана. Брат, тематика смета вадиш! Сериозно! Не, честно. Е, монстъра, не може всеки път да печелиш ти, брат. А, гледай, бе! Моите дори не монстрират. Е, брат. Кво? Кво? А, стига, бе! Ей, аре стига, бе! Паси мазния късмет! Гледайте, бе, как се разминавам, бе! Тука хубавото е, че не мога да се качиме горе, защото иначе обикновено ние се качваме и бутаме всички. Аз съм и без гума даже. Ох. Колата ми е пълна пихтия вече. Но продължавам с нея, бе, брат. Ехе. Още една гума отиде. Най-ново да умра. Опа, още една отиде. О, не мога така. Не мога. Това вече е самоубийство. Ей, тук сега ще му цират много мазно. Да. О, уцелях. Аз нямам снахчета обаче. Ще изчакам просто да се регена малко. Дай му! Ей! Тък му тръгнах и направо...
Давайте сега да ги торпорираме. Еми, брат, бавно се качваш. Охо! Бро, какви... О! Охо, мой френд, здрасти. Брат, ти там ли сменяваш колата, а? Уцелихте! Ей, аре бе! Ужас, ужас, ужас. Ето спичка, де отиде бе? Врат, какво направи ти бе? То спрято емигрира. Монстре, ти си рип. Някой го уцели. Къде отиде монстъра, бе? Защо бяга? Ого, то пича сменя колите. Вау. И няма уцелване, бе. А... Ей, брат, как ти спустах, бе? Браво, бе! Крадец! Охо! Останаха малко. Двамата само. Къде си, брат? Брат, къде си, бе? Защо не го... Ахм. Той в крастите се крие. Няма уцелване. Rest in peace. Остана последен мен. Уцелих го! Пак уцелих! Айде! Оу е! 3 кила! Изи! Аз поне съм спаднал на хубаво място. Без латиница. Като падна оцеля, защото свърши. Их, монстъре! Знаеш да се... What, топич се качи! Ааа, бутнах те! Как бе? Уау! Не, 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 искам! Исках да го закача! Айде, браво, крадец! Ти го направи! Това е последната игра. И в този път никой не успях да убия, бе. Брат, дори така не мога да оцелям.
Опа! А, заигра! Оу! Кой ми пише, бе? Аре, то е предумиране! А! Ужас! Ала, ста, прави къстичове на половината. О-оу! Оу, да, бич! Точо! Не! Уау! Цех тема. Не, бъгна. Бъгна. Не, бе, спри, бе. И опитах се във въздуха да го сваля, ба. Отцели го. Трябва да фокусираме един. През покрива, дай. Аре де, прав съм такива килове. Не! Бро, защо ме изостави? Оцелих го! А, ако го бях убил! Рип. Едно в едно. И не мога да го оцеля. Добре, той спука гума. Ей, сега ще смени колата. Брат, ти става кола, къде ще ходиш, бе? Мале, той ще ходи в космос, топич. Тя като пръхосмокачка, бе, what the fuck? Аре, брат. Не! Oh, yeah.